Добър вечер на всички! Продължаваме с лекциите, посветени на осиновените деца и техните родители. Аз съм Теодора Танева, психотерапевт съм и съм специализирала в областта на осиновяването. Тази вечер ще си говорим за страховете на осиновените деца. Когато стане въпрос за страхове, един от най-честите въпроси на родителите с осиновено дете е как да разберат кои страхове на детето са характерни за неговата възраст и кои са пряко свързани и проистичащи от неговото осиновяване. За да можете сами да си отговаряте на този въпрос, е много важно да имате достатъчно информация и за едното, и за другото. За различните детски страхове и за това какви са те в различните възрасти, може да се намери много информация, както в интернет, така и в многото книги по детска психология за родители. Затова аз няма да се спирам върху тях. Ще се фокусирам обаче върху специфичните страхове при осиновените деца и най-честите ситуации, в които те се активират. След това ще обърна внимание върху това как се проявяват тези страхове в ежедневието на детето, как да ги разпознавате, как точно страхът влияе върху поведението и емоциите на детето и какво може да направите вие като негови родители, за да му помогнете да се справи. Когато говорим за осиновяване, не бива да забравяме, че преди то да се случи, детето е преживяло изоставане. Определен брой месеци, а понякога и години, то е живяло в институция, изоставено от биологичната си майка. Книгата «Първичната рана» на Нанси Берие, която много от осиновителите не приемат, обръща внимание именно върху раната от изоставането, с която започва живота на всяко осиновено дете. Често родителите казват: каква рана? Едно бебе не може да има никакви спомени. Да, едно бебе не може да се спомне фактологически как е било изоставено, то обаче помни на емоционално и на телесно ниво. Спомнят за изоставането е потънал някъде в клетките на тялото му, тъй като, макар и неокортекса все още да не съществува, лимбичната система и подкорието запазват като цяло емоционалния и телесния спомен. Както всички деца, така и осиновените могат да имат най-различни страхове. Но това, което е много важно да се знае, е, че техният основен страх е именно страхът от изоставане. Този страх може да има най-разнообразни прояви, но ключовото при него е, че се активира всеки път в ситуации, в които детето възприема реална или въображаема опасност от изоставане. Например, не иска да стои само в стая, не иска да заспива само, не иска да си играе само, избягва всякакви ситуации, в които да остане само, защото за него да бъдеш сам автоматично извиква страха да не бъдеш изоставен. Други прояви могат да бъдат моментите, свързани с някаква раздяла. Тръгването на ясла, на детска градина, училище, отиването на зелено училище или на лагер, тръгването за работа на мама или на тати, преспиването при баба и дядо без мама и тати, заминаването на родителите в командировка или на почивка без детето. Ако има предстояща раздяла, отново страхът от евентуално изоставане е активиран. Тази връзка, наказанията от типа «отиди си в стаята» са крайно неуместни, защото провокират най-страшния страх на осиновеното дете. Това, което е страшно за детето, за нас възрастните може да ни се струва абсолютно безобидно. Веднага след осиновяването, децата обикновено се страхуват от всякакви по-силни шумове. Трясването на врата и спускането на предмет може да провокира силна оплаха. Много често децата, които имат дълъг престой в институция, се страхуват от гръмотевици, светкавици, ярки светлини. Нужно им е време, докато свикнат с шума на фойерверките по празниците, например. Докосването или прегръдката също могат да бъдат плашещи за тях, особено ако детето много рядко е било докосвано или прегръщано, или ако е преживяло някакво насилие. Много е важно да знаете, че когато се страхуват, децата могат да имат различни реакции. Някои деца в страха си реагират външно, например с агресия, раздразнителност, гняв, ярост. Други деца се затварят в себе си и преживяват своите емоции вътре, в собствения си свят. Те странят от другите, тъжни са, плачат, губят интерес към света наоколо. Когато едно дете се страхува, то функционира на ниво оцеляване. За него е важно да се чувства сигурно, да избягва по всякакъв начин страшните ситуации, да се опита да направи така, че страшното и болезненото да спре, или с други думи да се опита да държи всичко под своя контрол. Когато детето се страхува, то не може да чува родителските или учителските обяснения, дискусии или лекции, не възприема какво му се говори или разказва, както и няма как вниманието му да се фокусира върху училищния материал или да решава задачи. Защо това е така?
Много телесни и мозъчни функции се контролират от така наречените невротрансмитери, от които зависи, например, кръвното налягане, мозъчната активност, телесната температура. Когато невротрансмитерите са в правилно количество и пропорция, организмът функционира нормално. Ако човек обаче се изплаши, в невротрансмитерите настъпва дисбаланс, който веднага се отразява на поведението. Към мозъка моментално идва сигнал за тревога, която активира така наречения примитивен мозък. В резултат силно се вдигат нивата на хормоните на стреса. В ситуация на стрес, страх и повишена тревожност, човек обикновено реагира по един от трите начина. Или се бори, или се опитва да избяга и да се скрие, или замръзва на място. Когато примитивният мозък е активиран, останалите части на мозъка, които отговарят за осмислене на информацията, учене, логика, се затварят и не са активни. Затова е много важно, когато усетите, че детето ви се страхува, да направите така, че то да се почувства на сигурно и безопасно място с вас, за да може да се успокои и примитивният му мозък и оттам съответно да намалее усещането му за страх. Когато едно дете изпита страх, то може да реагира по няколко начина в зависимост от реакцията на неговите невротрансмитери. Едната възможна неврохимична пътека е детето да реагира външно, като рита, блъска, крещи, хапа и бяга. Другата възможност е да замръзне на място и да дисоциира, т.е. да отцепи реалността, за да може по този начин да се справи с заплашващата го ситуация. Във втория вариант, реакцията на страха е насочена навътре. Тя няма външен израз в поведението на детето. То се самоизолира от света, скрива се и се загубва някъде вътре в себе си. В такива случаи то буквално дори може да се скрие някъде. Ако страхът продължава и ескалира, това усещане за постоянна опасност води до освобождаването на цяла биохимична каскада в тялото, която намалява способността на детето да се държи спокойно и да мисли ясно. Можем да степенуваме усещанията за страх условно последният начин. Първо състоянието на спокойствие, после състоянието на щрек, след това наличието на тревога, след това страх и накрая ужас. В момента, в който се стигне до нивото на страха, вече са нужни незабавни действия и тялото веднага реагира на ниво оцеляване. Тоест всички останали умствени процеси моментално биват изключени. Децата, които са били повече време в институция или са преживявали ситуация на страх, преди да дойдат във вашия дом, може да имат неврохимични системи, които продължително време да са били в състояние на свръхвъзбудимост. Съответно, това е довело до по-малката им устойчивост на стрес. Колкото по-тревожно се чувства детето, толкова повече се реактивират старите му травми. Това от своя страна води до освобождаване на голямо количество невротрансмитери, което пък кара детето да се държи агресивно. Някои деца в резултат от продължилата прекалено дълго време стресова реакция губят своята чувствителност към болка. Същата тази свръхреактивност блокира способността им за учене и е една от причините, поради която един ден детето ви може прекрасно да знае азбуката, а на следващия ден да не може да прочете буквата Д, например. Понякога осиновените деца драматично отказват да пишат домашните си, да четат и да правят всякакви неща, които госпожата в училище изисква от тях. Много често родителите и учителите тълкуват това поведение на детето като неговия инат или упорство. Преди да направите такива заключения обаче, е много важно да се разбере дали в резултат от институционализацията детето няма определени когнитивни дефицити, като например дислексия, дисграфия и други, които да му пречат да възприема и да осмисля учебния материал. Това, което на повърхността изглежда като инат, тръшкане или упорство, е възможно да бъде емоционална реакция на детето на това, че то не се справя толкова добре, колкото са учениците му. То усеща, че изостава, че не може определени неща, които другите могат. Това го притеснява, прави го тревожно, кара го да се срамува или да иска да избяга всячески всичко, което е свързано с неговото не можене. Много е важно да знаете как се чувства детето в този момент, да се опитате да го разберете и да му помогнете, а не да му се карате колко е мързеливо, как не иска да полага усилия и така нататък. Наред със страха от изоставане при осиновените деца, често се среща също страх да не бъдеш отхвърлен, да не бъдеш харесан или прият от другите, както и страх от загубата на контрол. Осиновеното дете често влиза в спорове със своите родители, защото иска нещата да се случват по неговия начин. Това му дава усещането за контрол, усещането, че то взима решенията само за себе си.
Страхът от загуба на контрол отново препраща към първичната рана от създаването, когато абсолютно нищо не е било в контрола на детето. За да избегнете постоянните битки за власт с детето си, можете във всеки удобен случай да му предоставяте различни варианти за избор и да го оставяте то само да избере. Например, на какво да играе, какво да облече, какво да яде, да си избере само тетрадките за училище и така нататък. Важно е да знаете, че когато едно дете е в непрекъсната тревога или страх, то може постоянно да се движи, да подскача, да тропа с крак, да бъде свръхактивно. Родителите често бъркат това поведение с хиперактивност, но то може да израсне една свръхбдителност. Детето е постоянно на щрек, в очакване на евентуална опасност. Това е много често срещано явление при деца, които са преживели насилие или са живяли в непредсказуема среда, когато са били малки. В този период от живота им е възможно примитивният им мозък да е замръзнал именно в състоянието на усещане за постоянна тревога, което от своя страна ги кара да бъдат на щрек. В подобно състояние на щрек, хормоните на стреса продължават да бъдат високи, с високи нива и съответно детето е в непрекъснато движение. Не може да остане на едно място, не може да седне, има нужда да стане, да се движи, не е способно да се концентрира в една единствена дейност, защото то нон-стоп сканира обкръжението си за потенциална опасност. Бихте могли и сами да разпознавате някои от физическите симптоми на състоянието на хронична тревожност. Например, ако в спокойно състояние детето седи с стиснати умручета, ако сърчицето му бие прекалено бързо, ако зениците му са твърде разширени или твърде малки. Именно за това е много важно да разбирате кога детето ви се държи по определен начин, защото се страхува и съответно да знаете как да реагирате към него, така че да го успокоите и да намалите неговата тревожност. Много е важно да наблюдавате поведението му, защото по този начин сами можете да разберете страшно много за неговите преживявания, а съответно и за неговите страхове. Например, можете да обърнете на някои неща. Как детето реагира на шум и на шумна среда? Какви са неговите реакции, когато наоколо е тихо? Как реагира на докосване? Има ли неща, предмети, играчки, хора, които то самото предпочита или съответно избягва да докосва? Кои са му най-любимите игри или играчки? Има ли определени неща, които не задържат вниманието му или то открито не иска? Каква дистанция избира то самото, когато общува с някого? Или може да забележите дали има някакви повтарящи се действия в поведението му, които да изразяват нервност и раздразнение. Кога и в какви ситуации детето изглежда най-щастливо? Кога най-спокойно? Какво го успокоява, когато се разплаче? Какви ситуации отключват гневни пристъпи? Можете да си водите дневник за реакцията на детето и след няколко седмици сами ще забележите определени модели в неговото поведение. Кога се появява, например, страха, какво го е провокирало и кои съответно са най-честите реакции на детето. Имайте предвид, че децата, които реагират остро и бурно, изглеждат много силни отстрани, но всъщност вътре в себе си са много крехки и уязвими. Когато възрастните реагират негативно на тяхното поведение, упражняват насилие, обиждат ги или ги наказват, от детето се затвърждава усещането, че никой не го разбира и всъщност никой не разбира какви са неговите дълбоки потребности. В ситуации, в които детето ви провокира с трудно поведение, е много важно да се попитате две неща. Първо, какво ни казва детето, когато се държи по този начин? И второ, каква незадоволена потребност се крие зад това негово поведение? Това, което детето прави или не прави, ни дава ключ към неговата история, към болките, страховете му и към неговите потребности. Когато детето прави неща, които не одобрявате и не позволявате, освен незабавната реакция от ваша страна, е много важно детето да се усети разбрано. Важно е да можете да видите отвъд неговото предизвикателно поведение, да видите самото дете. Това, което е много вероятно да откриете, е едно изплашено дете, което се е свило в крепост от страх. Какво може да направите, за да помогнете на детето си да се справи със своите страхове? Едно от най-важните неща, които е добре да прозират за всичко, което правите за детето си в ежедневието, е да намалявате тревожността му и по всякакъв начин с поведението си да му предавате посланието, че то може да се чувства сигурно и безопасно с вас. По какви начини може да направите това? Например, като сте последователни в своето поведение и отношение към него. По този начин детето си казва:
Мама и тати се грижат за мен и ме защитават. Това, от което аз се нуждая, е важно за тях и ги интересува. Също много е важно да бъдете сърдечни и топли, когато общувате с детето си. По този начин то получава от вас посланието. Няма нужда да се страхувам от мама. Аз съм важен за нея. Или също така е важно да знаете, че децата, които са преживели страшни неща в своето минало, имат нужда от предсказуема среда. Казвайте им предварително какво ги очаква през деня, като се опитвате да бъдете максимално конкретни. Например, след 10 минути прибираме играчките и влизаш в банята. Или след 5 минути излизаме да пазаруваме. В тази връзка е много важно ежедневието на детето да е структурирано и то да знае какво след кое следва. Преди да тръгнете на работа, например, или да се разделите по какъвто и да е повод с детето си, обяснете му по детски начин къде отивате и кога ще се върнете. Обясненията ви ще му дадат някакво спокойствие и така вероятността да изпадне в страхова реакция е много по-малка. В никакъв случай не се измъквайте незабелязано от вкъщи, без детето да ви усети. По този начин, когато открие, че ви няма, то ще реагира много остро, защото още веднъж важен за него човек е изчезнал внезапно. То няма да знае къде сте, няма да знае дали ще се върнете. И това със сигурност ще отключи у него страха от изоставане. Ако по подобен начин се измъквате от него с цел да му спестите плач и да тръгнете по-лесно, детето няма да ви има доверие. То ще е в постоянна тревога, че всеки един момент е възможно да изчезнете, без то да разбере. Много от децата, които са имали по-дълъг престой в институция, имат когнитивни нарушения, които им пречат във възприемането на информацията. Затова говорете на детето си с максимално прости и ясни фрази, възможно най-кратички. По този начин има много по-голям шанс то да ви чуе, да осмисли и да разбере правилно какво му казвате, както и какво искате то да направи. Дългите тиради и обяснения са абсолютно неефективни. Особено скоро след осиновяването, избягвайте всякакви ситуации, които биха свръхстимулирали сетивата на детето. Например, шумни места, места с много хора, прекалено цветни и шарени места, ресторанти и детски клубчета. В резултат на изолирания живот в институция, всички тези цветни, весели, забавни за вас неща може да изглеждат прекалено страшни за току-що осиновеното дете. Колкото и да ви провокира детето със своето поведение, никога, ама никога не го заплашвайте, че ще го върнете в дома, от който сте го взели. Никога не го гонете от вкъщи, не го наказвате да стои заключен пред входната врата. Никога не му казвайте, че ще се откажете от него, защото това е най-ужасяващия страх за всяко осиновено дете. Опитвайте се също да не го притискате в ъгъла, карайки му се или надвисвайки заплашително над него. Избягвайте да го поставяте в ситуации, в които то ще се почувства дребно, нищожно и заплашено от вашите огромни размери. Когато говорите с него, кликнете, за да бъдете на едно ниво и говорете със спокоен, максимално топъл тон. Също така, се опитвайте да не драматизирате и да не говорите на детето страшни неща. Например, не му казвайте: ако пресечеш улицата без да се огледаш, може да те блъсне кола, да те убие, повече никога да не те видя. Вместо това, можете спокойно да му кажете: когато пресичаш улицата, е много важно да внимаваш, да се огледаш, защото може да се появи кола или камион, който може да те удари. Има още страшно много неща, които могат да се кажат по темата за страховете, но времето ми е ограничено. Като за финал ми се иска да ви кажа: не се страхувайте за страховете на вашите деца. Каквито и страхове да имат те, с ваша помощ, любов, топлина и подкрепа, те ще се справят с тях. Важно е самите вие, като техни родители, да бъдете максимално търпеливи и да знаете, че за всеки страх е нужно определено време, в което той да бъде преодолян. С течение на времето, докато детето ви расте в една сигурна, защитена и любяща среда, постепенно нещата, които някога са били толкова плашещи за него, ще спрат да бъдат толкова страшни. Лекуването на страховете няма как да се случи на сила. То си има свой собствен ход и ритъм. Ако все пак усещате, че страховете на детето започват да му пречат, както и ако се чудите вече какво да направите, за да му помогнете, а не знаете, е добре да потърсите психологична помощ. Желая ви приятна вечер!